Къде ходиш пак? Купреш, пак ли правиш някакви мизери? Според тебе, сега с това яка е стил, че това пари ли отива бяла коса? Да, да. Според мен сега повече ти ходи. Определено ти ходи повече, отколкото червена. Ей, червена, къде е, май? Това е по-добър. Чакай да се обърнем към теб. Пускай задачите. Кажи ги задачите да решим кои ще правим. Добре, ай, сядай вложде, сядай, ти се провали. Яни е наред. Ей, тонката влиза. Добре, добре, добре. Значи чакай да изчакаме тонката. Яни, седни, седни да изчакаме тонката. Седни, Яни, седни. Трябва да гласуваме, момчета. Трябва да гласуваме какво ще правим днеска. Коя задача от всички ти? Ама, защо героя ми не ще да направи това, което го карам? Еми, защото там е трудно да седнеш, Яни, затова. От другата страна трябва да минеш, ако искаш да седнеш там. Давай. Добре, кой е за първата? Всички ли сме за първата? Давай, давай, пускай. Давай, давай, пускай, пускай. Прогрес. Добре, хуай. Домана. Давай. Ми казвай, че това е мисия. Да. Мисия ми. Мисия ми. Ръж, момчета! Опа, чай, че пропуснах вратата. Тука. Да бе, нали ти казвам, отиваме да убираме у нея гангстер деца до казиното. Нали? Да. Едва ли? Ако искаш, не дей с мотор, как да се решиш? Кеми? А. Давай, давай. Да, да, чакай. Това ще ги запука. Аха, аз ще изкарам този път помпа си му. Той някой играе извътре с помпа вече. Ти игра с помпа. Ай, вожде, влизай първи. Ръж. Вожде, да, знаеш, че ще убият. Ако се чудиш, дали съм знаел, да, знае. Питай си му. Да, бе, знам. И нас предния път ваната с Симона убиха по този начин. Mm-hmm. Аз ще стоя отвън към момчето, ще паза. Или тук е, се тая. Да, да. Ти други ли? Ами идват, идват по някой време, като вземем пачките. Ще така. Не трябва да кажеш къде влезе. Сефа... А. Браво, е, вземай ти парата, момчета. Може и на мен да ми остане малко да взема. То ни остана. Ми да беше тука, къде ходиш? То ще го замахте. Епик. Кой викна полицията? Али... А, това е пожарната. Абе, майка ми откачила. Чакай, епик, чакай, чакай. Чакам, чакам. Скачай. Скачай. Чакай да ги изчакаме, или? А искаш ли да тръгаме на отдесетка? Един изостава, един изостава, един изостава. Яни. А, Яни. Ние седим и това чакаме. Ай, газ. Знай. Яни е предател. Та, момчета. А, убиха ли това? Изгубих им парите, момчета, убиха риб. Да. Той сам се зриви. Тони, тук не е хванах ли? Не. Не.